Oh, yeah, yo, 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 yo. Hey, yo. Hey, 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 yo. Blizzam, blizzam в Куба. В Куба или в университета, факултета. Малка мишка съм навън, отвън. Йо, йо, о, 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 о. Като малък заек Бъкс Бъни, викат ми no money, пари. Къде ги виждаш ти, беден а студент, ще си остана. Его де четвърти курс, време вече няма. Време няма, вече време няма. Толкова е просто схемата. Премембра то в повечето случаи и тегля по едно до. Fucking fucking bitch, на тия кучки. Скапаната ни държава се превърна в чалга пеперутки. Братле, какъв е тоя поп-фолк? Какъв е тоя поп-хаус транс? Нека всички бъдем ние в толеранс. В толеранс, в толеранс. До година, брат, ще се видим облечени. Тарикати навлечени с тея модерни халати. О-о! Знаеш ли, братле, може и да караме Мазерати? Знаеш ли? Или не знаеш? Знаеш ли? Или не знаеш? Всички шапки горе в въздуха, ебати, какви са тея модерни изгъзици, ебати, умръзна ми с тея техни гавлски шаги. Йо, йо, хей, йо.